Какво да правя? Казвай то. Изкъсай Видя ли с как ги изкъсах? Как? Видя ли? Направо ги побърках. Кои? Васко, не видиш, че нещо съмнясал в мене. Я? Кога? С нощи. Ама я Това съм. им бах майката на всички, брат. Аз ще Направо ги изкъсах. А те ги направих криви всичките. Криви. Как те ги направил? Тъй как, направим бах футката мъна. Я? Всички ме гледат тъй. Като мърши. Като мърши? Като мърши. Що тео? Защото съм мърши. Що тео, Що така? Как тео? Защото да им бе путката майна. Я? Да им вкарам на майка им путката на всичките. Амо... Как игра тя? Ама те майчета скъсаха. Кой бе? Те. Ба майката, ти познаваш ли мене кой съм аз? Ама, ваша артиста. Аз съм моня покойника. Я? Познаваш ли ме? Не. Не. Ще добре се запознаем. Кога? Ама трябва малко да ни вземеш няколко кафе, едно-две кафета тъй. Ще ваша. Карам една стара гайда. Я? После? Да попея малко, да ти я покажа какво прави тя. Ще ударя един кичек тъй, един-два пъти тъй малко тъй, да почна само. Шиктар. Другото ще го изкараш ти. Разбираш ли? Ама... направи те tas скъсаха вчера. Кой ме скъса, бе? Направи бах майката пръщички тия човек. Сериозно ли? Ти съмняваш ли в мене? Ама... Бягай, че направи нищо вчера. Какво бягай, бе? Направи нищо. Бягай, аз ги побъргам, по-им бах майката си на по-криги направи. Бягай, че. Кой? Ти не му играеш. Кой, бе? Ти не му играеш. Нощ бях на 38 бири бяха. И на 30 водки. Ама... И пак ги побърках. Що те? И пак играя. Що те? И мога да се напия. 9 дена пия и 13 дена. И пак не мога да се напия. Що те? И 9 нощи. Що те? Що не мога? Що те, бе, момче? Ти не мога, аз много пия. Ям, пия много и бъ и работя. Що те? Що така, бе? Ама ти знаеш, че tas скъсах. Кой ме скъса, бе? Момичето. Искай да е стата, да е. Да кажете на тях. Как да им кажа? Да им путката майна на всички там, де бяха. Що те? Що те? Как те, момиче? Как те, как? Иначе? Що ти им бах майката направо? Що те, момиче? Ари, остави ме да ти слушам музика. Как те, Ама те tas скъсаха, бяга. Кой, бе? Стиго! Те tas скъсаха. Мълчи си прикал. Ама те tas скъсаха, ти знаеш? Кой ме скъса, бе? Майката им бах с нощ, бе, човек. Направо ги побърках там, направо... Аз скачих, бе, човек. Я? Бях на 38 водки бях. 38? И на 50 бири. Ама... Направо им бах майката. Шиктар. Изказах от всякъде, направих криви ги направих. Шиктар. Криви и луди, щастливи. Криви, щастливи и луди. Как? Кумаря, пъркопър, Направо свати се мъждам кур. Кунче, пъркопър. Направо стана, штрак, край. И после не знам. После кунче, пъркопър. После пъркопър. Пъркопър, бита пулък. Пулъка. Ти за и богата, слате. Я? Тъй. Как те? Тъй как? Как те? Ами я дай този телефон на мене, аз да го видя с малко. Да го видя. Дай малко тук.